пред лъжите на министър-председателя българския парламент да приеме декларация, осъждаща тероризма, насилието и опитите за създаване на хаос и безредици в навечерието на президентските и местните избори. За мое голямо удовлетворение, премиера одобри тази теза и се съгласи, че не бива да има каквито и да било политически противоречия тогава, когато става въпрос за устоите на държавността. Нещо повече, министър-председателя ме увери, че парламентарната група на ГЕРБ би подкрепила такава декларация в пленарна зала. Разбрахте ли, говорихте ли с него за евентуални подозрения ваши и негови, кои са извършители? Говорихме и на тази тема. Ще запазя този разговор, за да не насочваме следствието и компетентните органи в посока, която не би следвало на този етап да се оповестява. Считам за изключително неприемливо политици, независимо от какъв ранг са те, да се опитват да моделират версии. Защото това е работа само и единствено на специалните служби, на прокуратурата, и ние считаме, че в интерес на държавността час по-скоро всички опити за провокации да бъдат неутрализирани, да се предприемат мерки за превенция и съответно извършителите час по-скоро да станат ясни на обществото. Доволен ли сте от тази среща и ще подкрепите ли ГЕРБ на предстоящия вот? Категорично не, няма да подкрепиме ГЕРБ на предстоящия вот, защото вота на недоверие е форма на диалог. Диалог в най-висшата институция, българския парламент. По време на вот на недоверие се получава дискусия, полезна на обществото, и се дава знак на властта да си поправи грешките. Институциите да заработят по-ефективно, така че Ред, законност и справедливост има категорична позиция и считат, че Министерството на вътрешните работи не си върши работата, така че да има необходимата сигурност в обществото. Но ние сме категорично против терора, категорично против насилието и затова с всички парламентарни средства и с цялата сила на държавността трябва всички да се опълчим срещу опитите за дестабилизация. Ние продължаваме да имаме нагласа за уволнението на господин Бойко Борисов, защото ние сме най-силната, най-последователната и най-радикалната опозиция. Считаме, че е много важно опозицията да си върши работата така, както във всички напреднали демокрации. Но тук става въпрос за правовия ред, става въпрос за сигурността на българските граждани и става въпрос за спокойствие преди парламентарните и президентски избори. Нещо повече. Ние се разбрахме с българския министър-председател, че трябва да се приемат правила точно преди изборите, в навечерието на изборите, които да не създадат предпоставка за фалшифициране и манипулиране на изборите, което ще създаде възможно най-лошия образ на България пред Европа. И премиера каза, че ще възложи на работна група да мислят по тези въпроси и аз считам, че така както прие предложението на РЗС за подобен род декларация, осъждаща терористичните действия, ще се стигне в близките 20-30 дни или месец и до приемане на такива общо приемливи за всички парламентарни партии правила, за да не се предизвика най-лошото фалшифициране на изборите. През цялото време на няколко пъти, дори в присъствието на свидетел
страна на Министерски съвет, ние казахме, че сближаване по отношение на управляващата и най-опозиционната партия няма предпоставки да има. За Иван Драшков коментирахте ли нещо? Всичко, което касае една или друга форма на разследване, няма да го коментирам, защото считам, че не е в интерес на държавността. А не ги притеснява факта, че трябва да се договорите с премиера за парламентарна декларация? Ние сме парламентарна република, вие сте лидер на парламентарно представена партия и това можете да постигнете в съгласие с колегите си в парламента. Само единствено мога да го постигна в съгласие с председателя, с лидера на най-голямата парламентарна партия. Председател на най-голямата парламентарна партия е Бойко Методиев Борисов. И аз идвам при него на лидерско ниво, защото няма как да се договоря с госпожа Фидосова или с господин Цветанов, да речем. Водите се стенограма на разговора? А може да попитате господин Борисов. Аз не съм се интересувал за стенограма, защото се познаваме много отдавна и сме водили страшно много разговори. Премиерът, не ли сме това за прозрачния намек, че вие сте се инсценирали в тривовата? По мое дълбоко убеждение, премиера не вярва в подобна хипотеза. Аз още веднъж пред вас му благодаря, че тази сутрин се разграничи от партийната декларация на ГЕРБ. Вярвате ли му, че сте разграничили, че не е знаел за тази декларация? Убеди ме с конкретна фактология, че е така. Това сближаване между премиера и РЗС, какво се значи за бъдеще? Може би някаква договорка за Не става въпрос за сближаване, а става въпрос за принципни позиции и за укрепване на държавността. Не търсете нищо партийно в смисъл на договорки. Няма и не може да има такива между РЗС и ГЕРБ. Ние ще останем най-острата и най-последователно критичната опозиционна партия и ще се убедите в тези мои думи чрез нашите действия. Не искам да уточнявам по каква покана, само мога да ви кажа и нещо друго, че помолих министър-председателя и му казах, че така както той е човек и се чувства застрашен и се е чувствал в определени периоди, да бъдат така добри, както са осигурени на други политици охрана, да бъде осигурена и на мене охрана, поне за определен период от време, защото ми е трудно всяка сутрин жена ми, майка ми и брат ми да ме питат какво се случва, тъй като заплахите не са представали откакто ние се разграничихме от ГЕРБ и излезнахме в опозиция. Има ли още ти оплатове за уволнение или някакво друго съдържание срещу премиера? Ще има конкретни политически действия, които вие ще ги видите съвсем скоро. Всичко добро!